Ей го да е превала. Тъмън на 1000 метра над Лъки. Ето, има разни надписи и природа. Beautiful. Ето, Родопи. Просто без коментар. Дюшки поляни на Вата и Климбер, черния път. Тук е асфалтов време. Не е ясно как продължава. Срив в картината. Какво имаме тук? Имаме Дюшки поляни. Да, тук е само за хайдуци. И хайдушката Цеца, ето. Ето ги. Хайдушките поляни. И картофи на 1700 метра. Рожен 7, Момчиловци 9. Ето, почти пристигнахме. Сега ни предстои яко суркане надоле. Затова ще гасим. Ето, иди кола и мислим